С този видеоклип ще бъде направена демонстрация на най-новия уред Relax, като за целта сме подготвили полигон, който представлява два странични джоба на неразкопана почва. За целта на видеотеста сме подготвили мостри, които са 10 стотинки, 1 лев и медно военно копче и кован римски пирон, който ще бъде използван, за да покаже реалната дискриминация на уреда. Вземаме уреда, включваме го с предварително зададени параметри, като прага ни е зададен до степен на тихо жужене. Дискриминацията, тя не е на ниво 6. Демонстрираме, че няма детекция при липса на каквито и да е сигнали в полигона. Най-дълбокият ни джоб се намира на дълбочина от 42 см. По-плиткият ни джоб се намира на дълбочина от 28 см. Първата мостра, която ще използваме, това ще са 10 стотинки, разположени в по-плиткия джоб. Наблюдаваме плътен, отсечен цветен сигнал. Следващата мостра, която ще бъде използвана, това ще е 1 лев, разположен в по-дълбокия джоб. Наблюдаваме детекция с тих, отсечен сигнал, цветен, като в случая от особено значение е да упомена, че бавните махове са винаги в полза за благополучните резултати на един опитен търсач. Следващата мярка, мостра, която ще използваме, това е медното военно копче. Нека да бъде разположен в по-дълбокия джоб. Също от особено важно значение при съмнителните сигнали те да бъдат кръстосвани, тъй като така получаваме максимално достоверна информация за сигнала в почвата. Така. Следващата мостра, която ще използваме в случая, това ще е кования римски пирон, с който ще покажем дискриминацията на уреда в реална полева обстановка. При кръстоска виждаме, че сигналът е черен, като зададеното на ниво на дискриминиране е непроменено на степен около 6. Черен сигнал от кования пирон. Важно е да упомена, че тестът, правен с уреда, е под режим автоматичен, фиксиран, тъй като всеки знае, че при употребата и работа на ръчния режим при ход на търсене би увеличило дълбочината на детекция за около 1 до 2 см. В заключение се извинявам за евентуално влошеното качество на звука от вятъра.